така, здравейте на всички, аз съм Грилит и сега разглеждаме Energot PvP. Това е Warp Nether, сега показвал съм го. Warp Help няма да го показвам, защото е много голям Warp. Warp Help, Warp бонус, там получавате бонуси. Warp Enchant не е кой знае колко. Не е кой знае колко този Warp Enchant. Следващия Warp е Warp End. Тук вижте, тук има някакви бонуси, дет не ги знам какви са. Джон бонус или са бос. Да, това е Warp пак обърквам имената. Warp End. Да. Следващия Warp, който ще покажа е XP няма нищо, там още не са направили. Fishing Energot. Да, бил го сървъра, нали, смисъл готин си. Warp Fishing. Тук това не го гледайте, това се отваря само при евенти. И тук мятате въдицата и се молите да ви спадне риба. После Warp. Следващия е Warp Food, където той е нормален Warp Food, където има дупка и така, следващото е Warp Mob Arena. Много съм нервен, защото много бързам. Но трябва на таскал, майко, много съм зле. Значи, това е Warp Mob Arena, там трябва да влезнете за Mob Arena-та. Сега ще ви покажа. Spectate my Join my Да. Следващия Warp. Warp Nether бях там. Warp PvP. PvP-то. PvP-то. Ехи! Малеле. Да, това е Warp PvP. Нормален Warp PvP, където просто хората правят под голямото меле. Repair. Това е Warp Repair сега. Не знам, да, Warp Repair, тук се репервате айтемите. Следващия Warp, последния Warp. Козей, сподели екрана на Sky Victor, имаш 5 минути, left ban, сега ще го баннат 100%. И последният Warp, който ще покажа е Warp Shop. Warp Shop, кой не знае колко баните враги, Reason, Килаура, 10 дена го банват за Килаура, сервера не банват много. Кой ви да рече да? Warp Trade. Много хубав Warp. Струва си. Warp Trade пост 5-6. Там просто влизате и таковато. И да, това бях аз Грилит. Може да ми гледате видеята. Сложих си каската и бай-бай!